малко. Още малко. Раз, два, три! Още чакай. Раз, два, три! Чакай, чакай. Раз, качема! Раз! Два! Стой! Раз! Два! Три! Кажи! Айде. Зато леле, а тебе без души. Защото ти си момче и не ревеш чак толкова много. Как да момичетата? Ето, момичета са леки. Вид слаби. Като момчета. Да, момчета. Бей! Ама момичетата ще навиват по-бързо. А момчетата 5-6 коса. Нали ти казах, са люлехи ти? Нещо изставай ти. Аз! Ама я Няма кой избираш. Ай, чакай, търпите, избира един от вас. Може ли аз да се взема да ле? Ти нали си от тези? Не, Две! Аз решавам, защото беше яко. И аз съм от тебе. Тези ради избрал от нея. Да? Те си от кой? Тя се